Колко пари вече изляхте в реклама, без да видите реална възвръщаемост? Няма клиенти, няма запитвания, само разходи. Причината не е във вас. Причината е в рекламата, която не работи както трябва. 5 най-чести причини, поради които рекламите не носят клиенти. Първо, рекламата ви говори за вас, вместо за клиента. Хората не искат да чуят колко сте добри. Те искат да знаят дали разбирате проблема им и можете ли да го решите. Второ, няма стратегия, има догадки. Пускате няколко банера, няколко поста и се надявате на резултат. Надеждата не е стратегия. При нас всичко се планира, тества и анализира всяка седмица. Трето, гони се ефтиното. Истината е, че ефтината реклама е най-скъпата. При нас инвестирате повече, но получавате бизнес партньор. Не просто доставчик. Да, скъпи сме. И точно за това ни наемат бизнеси, които искат истински растеж. Четвърто, никой не ви следи. Пускат ви кампания и ви забравят. При нас имате личен маркетинг консултант, който ви следи седмица по седмица. Пето, всичко ви е на парче. Сайтът на едно място, рекламата на друго, комуникацията е хаос. При нас всичко е на едно място. Един екип, една стратегия, едно изпълнение. Сайта ми БГ не е ефтин, но е ефективен. Работим с бизнеси, които искат резултати. Заявете безплатна маркетинг консултация и вижте дали сме вашият екип. Ако не сме, поне ще знаете защо рекламите ви не работят.